Анализ на детайлите. Подходът екслибрис. След първоначалното дефиниране и разработване на концепция за услугата чрез създаване на съвместен модел от конструкторни елементи, участниците трябва да бъдат насърчени да направят задълбочен анализ на всички аспекти на модела. На този етап се използва шаблонът на Business Model U. Шаблонът на Business Model U. Business Model Canvas е под лицензия достъпен за обществено ползване. Има множество версии, които са достъпни на различни езици. Това е инструмент, който е лесен за намиране, редактиране и ползване. В рамките на подхода Exlibris той се използва за разработване на нови библиотечни услуги. Шаблонът трябва да бъде преведен на езика на участниците, ако не е налична версия на съответния език, за да може участниците да разбират всеки отделен елемент от него. Ако и когато е необходимо, шаблонът може да бъде адаптиран към определен професионален жаргон. Например, в библиотеките е по-добре да се използва понятието потребител вместо клиент, както и ползи вместо приход. Участниците се запознават с шаблона и всеки градивен елемент от него се обяснява. Шаблонът, който използва Business Model U, е разновидност на този на Business Model Canvas и се състои от същите 9 градивни елемента. Всеки елемент помага на участниците да доразвият различни аспекти на предложената услуга. В тази част ще бъдат попълнени отделните елементи на шаблона за целите на проекта Exlibris. На кого помагате? Клиенти, потребители. Клиентският сегмент се дава отговор на следните въпроси. Коя е целевата потребителска група? За кого създавате тази услуга? Или с други думи, за кого създавате стойност? Коя е най-важната ви потребителска група? Тази услуга насочена ли е към най-важната ви целева група? При примера в рамките на Exlibris, основните целеви групи са потребители на библиотечни услуги, библиотекари от всякакъв тип библиотеки, обществени, училищни, академични библиотеки, други специалисти в сферата на информационното обслужване, студенти по библиотечно-информационни науки. В сегмента предлагана стойност се описват конкретните ползи за потребителите от тази услуга. Опитайте се да отговорите на следните въпроси. Кои потребности задоволяват тази услуга? Създава ли се по-голямо удобство или практичност при използване? Подобряват ли се качеството и характеристиките на услугата? Повишава ли се удовлетвореността на потребителите? Доставената стойност в рамките, например, на Exlibris се състои в интегрирането на крайните потребители в разработването и създаването на услуги, които отговарят на техните потребности и желания. Как ви познават? Как доставяте стойност? Въпросите, на които трябва да се отговори, включват: по какви канали потребителите искат да достигате до тях? Кои канали работят най-добре при целевата група потребители? Какви канали ще използвате за информиране на потребителите? Как новите потенциални потребители ще научат за тази услуга? Кои са най-предпочитаните от потребителските канали за доставяне на стойност? В рамките на проект Exlibris примерните канали са основно публикациите в интернет страници, информационните бюлетини, социалните медии, особено във Facebook и Twitter, няколко работни срещи, проведени по време на международни конференции, както и публикациите в професионални дискусии. Как взаимодействате? Взаимоотношение с клиенти. В този сегмент се обяснява как се взаимодейства и общува с потребителите. Как се доставя услугата? Лично, лице в лице, чрез отдалечен достъп. В рамките на Exlibris интензивно приложение намира взаимодействието лице в лице. Някои от резултатите на проекта се доставят чрез отдалечен достъп посредством електронни платформи. Какво получавате? Сегментът относно ползите предполага предоставянето на информация основно за нематериалните облаги,
тъй като библиотеките са организации с нестопанска цел. Те могат да включват удовлетвореност, ползваемост, гъвкаво работно време, пълноценно използване на услугите, интензивно използване на колекцията, повече време за други услуги, професионално развитие, репутация и признание. Някои нематериални облаги, като професионална удовлетвореност, професионално развитие, репутация, признание, са сред ползите, извлечени и от проекта Exlibris. С какво разполагате? Ключови ресурси. В този сегмент се обяснява с какви ключови ресурси разполагаме. Това са ресурсите, които ще използваме за доставяне на обещаното. Това включва съществуващи лични и професионални квалификации, инструменти, техническо оборудване, квалифициран персонал. Някои от примерите за ключови ресурси в рамките на Exlibris включват партньорски институции, интелигентни информационни и комуникационни технологии и примерни модели. Какво правите? Ключови дейности. В този сегмент от шаблона се изброяват ключовите дейности, които ще извършваме за предоставяне на услугите. Трябва да се упоменат всички най-важни дейности. Определяне на потребителски профил, проучвания в сферата на интелигентните услуги, обучение по използване на технологиите Web 2.0, изграждане на екип, съвместно разработване на нови услуги с иновативни технологии, мобилизиране на знания и идеи, краудсорсинг за осигуряване на външен принос. Пример от Exlibris е създаване на прототип за нови интелигентни услуги. Кой ви помага? Ключови партньори. В сегмент Ключови партньори от шаблона трябва да посочите кой ще ви помага при предоставяне на тези услуги. Това може да са доставчици, академичен персонал, други библиотеки и информационни центрове, търговци, професионални асоциации. Как? По какъв начин ще ви помага всеки партньор при доставяне на услугата? В рамките на Exlibris ключови партньори са партньорите по проекта, потребителите на библиотечни услуги, библиотекари, външни специалисти. Какво влагате? Разходи. Сегмента за разходите се обобщава какво давате или от какво се отказвате. Посвещаване на достатъчно време, енергия, стрес, ниско признание, липса на гъвкавост. В рамките на Exlibris може да се посочат посвещаване на голяма енергия, време, професионални знания и опит. Съвети за попълване на шаблона. Накарайте всяка група да попълни шаблона въз основа на техния съвместен модел. Отделете достатъчно време за това упражнение, за да дадете възможност на екипите да обсъдят всеки сегмент от шаблона. Използвайте табло с достатъчни размери А1 или минимум А0. Оказвайте помощ, когато са необходими допълнителни обяснения за сегментите на шаблона. Насърчавайте участниците да използват ключови думи и ги записвайте на самозалепващи листчета. Помолете участниците да пишат седър шрифт, така че текстът да може лесно да се чете, както отблизо, така и отдалеч. Оставете 4-5 минути за презентиране. Слушайте внимателно и коментирайте. Когато е необходимо, махнете или преместете някои от самозалепващите се листчета, като се уверите, че участниците в екипа са разбрали и са съгласни с промяната.